Здравейте! Това е четвъртото от серията видеа, посветени на стратегиите за маркетинг на вашия бизнес в Сърбия. Първо ще разгледаме някои от основните бизнес асоциации. Ключови за западните партньори са институции като Американската търговска камара в Сърбия. Местният филиал на МЧМ е много активен и добре организиран. Той има приблизително 220 членове, от които около една трета са американски компании, една трета сръбски и една трета международни компании, асоциирани с нестопанска цел. Повечето американски компании, присъстващи в Сърбия, са членове на AmCham Сърбия, която е акредитиран филиал на Търговската камара на САЩ във Вашингтон и мрежата на AmCham в Европа. Основната сръбска бизнес асоциация е Сръбската търговска камара, чието членство е задължително за всички компании, регистрирани в Сърбия. Сърбия също има активен съвет за чуждестранни инвеститори и Сръбската асоциация на менеджерите. Какви са ограниченията за продажба на продукти и услуги? Сърбия има забрана за нулева толерантност към вноса на продукти, съдържащи генетично модифицирани организми. Съществуват обаче известни противоречия относно формулировката на закона, според което малки следи от ГМО под определен праг са разрешени, без изискване това да се разкрива върху етикета. Тук службата за чуждестранни селско-стопански въпроси в Белград може да даде повече информация относно тези въпроси. Тъй като Сърбия иска да се присъедини към Световната търговска организация, ще трябва да промени този закон за ГМО като условие за членство. Графикът за това обаче е несигурен, тъй като се има предвид силното анти-ГМО настроение сред обществеността и липсата на защитници за по-голяма толерантност към ГМО сред правителствените служители. Въпреки че има голямо търсене на продукти от свинско месо и живи прасенца, Сърбия не приема процедурите за експортно тестване на САЩ да позволи влизането им в Сърбия. Миналата година в Сърбия са похарчени малко над 56 милиона евро за дигитална реклама. За една година този пазар е нараснал на 19,5%, което нарежда страната на трето място в Европа, докато се е увеличил 6 пъти за едно десетилетие. Това са само част от данните, представени на 10-та Digital Daylight, проведена в Белград конференция, традиционно организирана от Сдружение на AIB в Сърбия. Темата на тази най-важна дигитална конференция в региона е своеобразната революция в цифровата индустрия през предходните 10 години. Събитията на този пазар от самото начало са представени от лидери в тази област, представители на местни и чуждестранни компании и рекапитулацията на състоянието на дигиталния пазар в Сърбия в миналата година в числа е илюстрирано чрез техния анализ. Какво гласи той? Игор Чернишевски, председател на Комитета по образование, казва, че от 9 милиона от стоеността през 2010 година са достигнали 56,22 милиона евро. Дисплей рекламата води с почти 37 милиона евро и ръст от 16%, докато платеното търсене отбелязва ръст от 30%. Локален дисплей протърпява спад от 16% и с 9,2 милиона през 2023 година се стига до цифрата от преди 10 години 7,7 милиона евро. Стойността на пазара за мобилна реклама за миналата година възлиза на 44,23 милиона евро, което е увеличение от почти 46% спрямо предходната година, докато видеорекламата се е увеличила от 7,8 на 9,7 милиона евро. Реклама в социалните мрежи също отбелязва сериозен ръст от 33,8 на 100 и стоеност от 15,76 милиона евро. От това, като близо 14 милиона евро са отишли за реклама във Facebook и Instagram. Делът на други социални мрежи е много по-малък. 78 000 евро за Snapchat, 780 000 евро в LinkedIn, 454 000 евро в Twitter и 402 000 евро в Viber. Конференцията е белязана от две панелни дискусии, 4 ключови лекции и 2 казуса с представители на водещи родни дигитални компании. Дигиталният пазар на Сърбия се увеличил повече от 6 пъти за едно десетилетие и те отчитат всички съвременни тенденции в тази посока. И така, скъпи мои приятели,
На мой YouTube канал Дневниците на професор Кръстева аз правя съдържание за маркетинг и бизнес всеки ден. Ако то ви допада, моля, абонирайте се за канала. От сърце ви желая прекрасен ден!